обръщате внимание на леглото. Какво става, хора? Добро утро. Станах преди малко. Днеска ще се чисти и ще се пробваме да се направим палачинки и после мога да излезем. Ще видим как ще стане. Подготвил съм ви покажа нещо, което намерих в нас от моето детство. Искам да го разгледам. Вчера го взех и не съм го разгледал нарочно да го покажа днеска. Той бъда малко по-адекватен, защото ми се спеше супер много. Така, пък какво ви казах за леглото? Поне ще чиста. Оправих го, ще чиста и трябва евентуално и черешафите да смена. И го оправих, сгънах нещата и горе-долу поизпънах, колкото да не си наруша навика. Но така или иначе това, понеже не е спалня, са две легла сляти. И е прекалено голямо, прекалено голямо. Не мога да намеря такъв голям чершаф просто. А така или иначе това само на тази част и малко от тази ми е топ. Филм е само далка като дойда да спи тук. Нещата, които искам да ви покажа са в ето тази лидълска турба. Но после ще видим за какво става на въпрос. Това е малко тъмничко. Сега трябва да видя туториал как справих палачинки, защото не знам. Гледах туториали, за да не справя палачинки, други работи само. Така че мисля за действане да направим малко палачинки. Пък след това ще видим. Гайс, правя палачинките. Остана само да бъркам и да сложа брашното. Тук има 3 яйца. Бъркам. После 200 мл мляко, 350 мл вода, една малка лъжичка сол и 2 лъжички захар. И сега трябва да побъркам малко и да почна да слагам и брашното трябва да стане към 360 грама, които няма с какво да ги измеря, така че на око видях горе-долу каква консистенция трябва да стане с миста, така че ще видим дали ще стане. Не мога в момента да ви снимам, защото имам работа и на телефона малко, но ще ви снимам крайния резултат майна и ще снимаме дали е било вкусно после. Най-много да повърна, примерно. Минуал, докато бъркам за палачинките, Влада сеща се, че през нощта съм пуснал паралнята и вижте ми обувките в момента. Да. Добре, че тия обувки бяха за работа, защото в момента ще ме много яко. Мислех да си пускам Air Force-овете. Добре, че не ги пуснах, сега трябва много да внимавам, защото явно на едната програма не се перат обувки. На същата тази програма, явно защото са бронирани, взех си едни такива за работа, пак ефтинки, защото са такива отпреде с за пръст да са тежки и ми излезна и тази подметка. Сега не мога да я навра, да ги ползвам тях за работа. Тия дни малко ще ползвам хубавите обувки за работа, докато се оправя тия ги фърлям направо, тях прежалих ги вече. Общо взето, да. Продължаваме да бъркаме, сложил съм повече брашно отколкото трябва, докато бъркам, то слабо по малко, аз слагах по 2 лъжици и тогава бъркам. В момента отгоре стои на бучки, не знам колко се вижда. Сега ще се опитам да го правя колкото мога, да стане малко по-гъсто и да почвам. Палачонките станаха брутали, като тук накрая не остана достатъчно кисто и направих една малка колко да свърши. Много добре станаха. Станаха реално към 10 палачинки с тия грамажи, дето ви казах. Първите 2 ги фейлнах, брутално много ги фейлнах. Следващите 8 станаха топ, нали, като едната реално ден е 8-7,5, защото е много малка. Ама станаха мръсен топ. Ще хапна, почвам да чиста. Още не мога да ги така на тия обувки просто. Много просто, майно, много просто. Палачинките са top of the cake. Меяко! Ям солени палачинки. След малко ще направим сладка палачинка. Като за десерт. Шараут на Марио за неговото домашно сладко, което ще пробваме след малко. След това трябва чиста. Пробваме
Палачинката си намерил сладкото мене. Топ. Марио. Сладкото ти е мега вкусно. Много да. Ако някой иска да си купи сладко от Марио, да му пише налично. Инстаграма тука. Много бе. След малко почваме да чистим. Изчистихме на канал. Сега разглеждам нещо, което вчера намерих и как ще ви покажа. И му върна в детството. Някой от вас си казва, че не съм пораснал още, ама много си ги обичам тия работи. Само скейти. Скейти, какво намерих? Бате. Гледай сега. Вземаме една карта, бате. Чай сега. Ей, такова как се отволни. Но има и олдскул бакугани. Two-sided бакугани майна. Гледайте какво става. Чай, от другата страна ще може да отворя ако не значи. Аха! Ей бе. Много лудо. Ще си направя. Някъде ще ги нареда просто. Много макеф. Намерих си и другите Yu-Gi-Oh карти между другото. Опа! Всичко е тук. Ще ги разгледам. Много хубаво се връщаш от ден на време в детството. След около 2 часа ще излезнем. Ще видим какво ще правим навънка. Трябва да намеря време да тренирам. Днеска не виждам просто как ще стане. Вчера също нямаше как да стане. Просто се прибрах много късно вчера и нямаше кога. Надявам се днеска се прибера по-на време и да има кога да тренирам. Ако не знам, ще фана докато сме излезли да отида да направя една тренировка, не знам. Ще го измисля. Ще побича малко сега на компа, ще видя да прехвърля някои работи. И след това ще излизаме. Другите са на кино. Чакам ги да свършите и ми звъннат. И ще видим оттам нататък. Забравих само още нещо да ви покажа. Намерих другите бобеци. Гледайте какво става. Цак. Много диво изглеждат мене. Бах ти го да тая работа. Много яки принчета имат мене. Рисунките са топ of the топ. Много яко. Дете съм отново, мамка му. Добре, като тръгна да излизам, ще продължим с този влог. One day later. Времето е ужасно. Днес съм с буса на работа. Вчера не продължих да снимам, от следващия ден сме, защото нямах място на телефона, разбира се. Иначе, какво ви каза, тренирах и бях малко навънка, но просто си правихме. Сега ще си довърша заявките, които имам и ще отида до нас да хапна и след това пак отивам към базата, към склада. Да видим какво ще ми дадат, дали отново ще ме ебат. Ще да ги оставя, след това ще хапна в нас, защото ми е път, не е друго. Иначе тя храната е при мен, но ми е по-еляк да хапна у нас, така че топ сме. Прибрах се. Ще хапна докато гледам нещо след половин час. След това ще ходя пак на работа. Да, сега хапвам, нямам много време, така че ще бързам и някакво толкова да говорим. Ще видим после. Хапнах си. Най-интересното е, че всеки път като хапна да обядете така мъжката ми се успива, ама трябва да ходим да работим. Отиваме майна, какво да правим? We gotta do what we gotta do, guys! Let's go! Свърших работа. Мислех да ходя към нашите, защото трябва да им занеса едни работи. Деца ми останали в колата. Ама нашите няма ги има. Затова утре ще отида. И това може и да не го видите, или ще ви да мога и утре да го включа към този влог. Ще го измисля, за сега мисля, че няма днес какво повече да се прави, да се снима. Мога да поговорим за нещо. Последно време нашите много ми липсват и затова много исках днес как видя, но утре и утре е ден.
така че утре ще се видя с нашите. Днеска мислям просто малко да чилна, да хапна нещо и да чилна, просто защото днеска с това дъждовно време, много беше зорна работа и много ми дойде. Ще префърля клиповете на компа, ще едитна каквото мое и после просто ще се плосна и ще чилна. Цяло дейли скучен влог, какво да ви кажа, нищо интересно няма да се случи. Ако очаквате нещо да се случи, просто един митевски ден, както се казва, митев фьючерски ден. Живота е много странно нещо. Мамка. Да, аз отивам да хапна, мамо стара. Отивам да хапна.